Здравейте, аз съм ShadowHex, с мен е Дани и както виждате днес играваме Minecraft Tag Wars и се намираме в Тортоландия, защото карта направена от Торти, what the fuck. Торти. Напред те виждаш ли? Да, и това е Тортоландия. Ми, да, Тортоландия. Не знам нали на тази карта или на друга имахме късмет, но на тази май очевидно нямахме. Дай са... Но там ти ги губим. Да, тук сега никой няма да вземе такова, нали? Ой. Да направим мидала. А, ще направим мидала. Бързо, бързо. Правиш ли го? Опа. Ох, чакай аз да си направя бронички. Така. Дрън, дрън, дрън. Хоп, хоп. След това хоп, хоп. Къде ни е яйцугата? Не е в задния двор. Къде ни е яйцето, бе? Някъде нагоре ли? The fuck? Кой за бога си слага яйцето на втория етаж? Заградяме с обикновени блокчета за сегичка. Да, за сегичка, как го казах. Така. Идва една. Идва, не идва. Вибутна от моста. Ох, това нашия ми е взел това мястото. Човек, аз няма къде да застана. И аз към хабра. Там се мъскат. Кой, ти ли се биеш? Не. Някой друг се бие. От това ще умър след малко. Добре, нашия го уби, браво. Ние сме тим розовички. Тим миндили. А заради кой ли? Теб много ясно. Че заради теб. Защо па заради мен? Не ти искаш розово. Айде, моля ти се. Каза аз, друго след розово няма да влязе. Дейте, какво е же, оле. Оле. И че не е ли така? Па че не е така. А. Оф, трябва си ям златните ялки заради... А! Бързо! Бързо! Спринтирам! You save it boat! Що? Защото ще взема айрона. Аз нямам айрон. Така. Аз съм на две сърца. Пил, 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 пил. Чай, трябва ми още. Знаеш какво ще имам златната ябълка, не ме интересува. Защото мога да си го позволя. Ще остава само една. Така. Време е. Я почаках до там ли ще ме карат да хода, бе? Някак слезе. Имам два диаманта само в мен. What? Толкова малко? Аз съм... десетна. Бързо се връщай, бе. Така че ми храни да дадете. А, имам 5! Имам 7! Връщай се! Имам храни острова! Връщай се! Ей, сега ще ме види този зелен. Край, аз умрях. Умри. Някой се бие някъде! Яйцуката ни! Пак ли? Стой! Ще те спася! Измени, ле! А, розови. Добре, то умря. Идвам! Идвам! Я гай! Рън! Айде, ладно, ако срещаш да ти ги дам, ще умрат глад! Чакай, бе! Айде, бе! Бързо идвай към стола! Посрещам те! Бързо! Бързо! На стола съм, де! Какво бързо? А, умирай! Направо съм, убивай! Не, да, бе! Да не харчим храна. Че то аз нямам почти. Така. Се вземеш ли с опаковането на яйцето? Не. Много си мила. Аз нищо не се взем с това. А то вече има диамантен генератор, ти не знам за какво таковаш. Се трепах. Ти можеш да ми кажеш? Аз откъде да знам? А, браво, толкова апгрейдна. Дай сега да заобградим яйцугата. Но прави се, бе.
Ама защо пък само аз? Ма аз тези не шанси не имам. После жените вършили цялата работа. Жените не вършат никаква работа. Я ми е като мъжки, защото няма уста в момента. Give me fire, да. Give me... Е, бати наглия тип. Да. Брат, ти къде живееш, бе? Тук диамантите... Кой ще ти ги даде тук така? А! Б! Така. Може какво му да писам? Да, типа си прекалено алчна. Еми... Когато ми даде 64, ще му дам 11. А, но. А нещо друго не искаш ли? А, вилица. Не, не, яйцето ни! Защо? То сляп ли е? Ей, тапанар! Оф. Няма нищо, ние можем, ние сме силни. Човек останах на едно сърчице. Тя ще да ме убие. Аз, защото аз не съм си оброните. Аз не съм си оброните, не видях. О, боже. Браво, че оцелях, иначе... Опа, започнаха с изнасилванията. Започнаха, хора. Катаклизмите настъпват. Края на света е близо. Готови ли сте? Ако не се хвърли като дебил, като преди малко, ще има клип. Поне сега няма да си дам златото за тия прости. How many do you have? Колкото толкова, брат, колкото толкова. Добре, purple имат. Skywater умря. Skywater е жълт. Жълтите яйце нямат. Съответно той в гроба. Съответно човек по-малко. Логика! Обясненията са ми на 6. Броните по колко са? По 5 диамант. Да. What? Тука няма... А, има братва, добре. Едно малко братво да спи с него. Така. Време да си спомпим. Тъй. Аз ще хода до мидала. Или да не хода. На ми се седи да чакам. Джеймс Бонд е на тайна мисия. Той тръгва. Той е в Тортоландия. Той гледа другите. Тръгва! Джейми Бонд! Пауър едно, сериозно, вау. Той стилва кил. Той убива! Той е безмилостен! Това съм аз! Тъч! Бретнах ти златото, да, радвам се. Радвам се за себе си. Не, брат! Не! Не! Оф, мале това на какво прилича? Ти се го направи. Умирай! Не, спри да ми грабиш! Добре ли си? Оф, то ми... Човек, то ми взе всичките диаманти, да умре, майка му да умре. Имаме си генератор. Аз си нафармих вече, ти не знам какво правиш. Значи съм с диамантни брони. С айрон брони, с меч диамантен, друг, стрели. Shut up! Не трябва да умирам. Идва някакъв. Рипи, диви. Аз съм той. Не, там долу падна един жълт. Мале, един е такъв като тебе, ще да ме смажи от бой. Еми. Браво, че избягах. О, се омъчал. 23 диаманта, аз съм почти фул вече. Ихо, 25 диаманта, вече имам фул. Само ми трябва още 20 и съм ready to fight. И направо ти ми... Защо си взе меч, бе, жено? Защото аз меч съм по-добра. Госпожа меч. О, боже. Днеска си някакъв много странен в изказванията. Да, бе, да.
Така. Трябва ми само още... Така, 11 имам. Имам 5 пържолки. Ще си нафармя още. Само един от нашите е без айран. То не че другия е много айран. Не, той може просто да не си ги купил. Някой пари безплатни диаманти. Мерси, мерси. Изпуста си ги. Готово, аз съм вече с това. Вече ми това и това. Ти апдрейтна. Апдрейтна. Апдрейтна, да. Точно го апдрейт. 10 диаманта. Аз ти само ще ходим без другите, нали? Що? Защото другите. Ако мога да се занимава с тях, да им обясняваш къде ще ходим и какво ще правим. Е. Ръж, грин, би. Те грин точно имат яйце. Дай да връщаме първо тия, дето нямат яйце, па другите тогава. О, да не забравяме, трябва да си вземе такова блокчета. Не. Е, кои са там на диамантения генератор? Тоест пък... Той какво иска? Ти мога, като идеш при него, му ги взимаш. Чакай. А, да си вземе блокчета, за всеки случай да не паднеме някъде, после да нямаме блокчета, да се изкачим. Не. Така, блокчета. Наве ми остане единствено за такова. Чакай сега. Брадни, а така аз му ги взимам. Ха-ха-ха-ха! Давай, аз ти казвам, че като виждам, не му ги взимам. Да, защото той е обречен. Ти си прокълнат, момче, ти си прокълнат. Защото се казваш Боро. Боро как? Какъв Боро си? Боро Бакай. Добре, Бакай. И ако така изобщо се чете. I need 5. Е, съжалявам, брат, аз имам нужда от повече. Ще почакаш. Злотка. А, не. I need 5. Аре, навай, взимай. Така. Сега аз изимам лъкчето. Чудя се, чак сега. Аз не искам пауър, искам... Пънч или пауър по-добре? Не знам, никога не мога да претена. Зависи за какво ти трябва. Ще взема пънч да ги шибам па... Така. Взимам стрелички, само че имам много малко. Така, ти тук апдейтна ли го? Не, не си го. Така ли? Е, не на макс. Няма, че чакам да се събера 25 диаманта, за да ти апдейт на апостия. Добре, аз съм готов принципно. Само още някоя златна ябълка и съм готов да ходим да се файтим. Умрем отново. Какво? Ем. Няма да умрем. А на вас. Зависи как убиваме. Ако убиваме бавно и постепенно и мъчително, ще избием всички. А на вас. Единствено тия зелените мода ни се съпротиват, защото те са 5 човека, те направо мода ни разнас... изнасират на каквото искат да ни направят. Опа, W. А така. Да убият един от блюто и вече става равностойно. Така. Добре, взимам още някоя златна ябълка и може да тръгваме. Така, разделям на половината, това за златни ябълки. Той давам всичкото сега за стрелички. Добре, вече имам почти един стах стрели. Изчакай само да взема една легендарка за спешен случай и тръгваме. Та легендарка с нищо не ти помага. Напротив. Okay. Дава ти много повече абсорбейшън. Нали знаеш това? Абсорбейшън. Нали знаеш кой е абсорбейшън? А ти е бонус сърцата. Не, не знам, мерси, че ми каза. Аз Майнкрафт не съм играла и английски не знам. Ами не, това е много повече. Това е бата бонуса. И то плюс това, че после ефектът ти важи за останалите златни ябълки, дето изядеш. Което е супер кул. Аз съм готов. Ми чека, аз трябва да събра 3 звезди. И ти ли си я взимаш? А? И ти ли си я взимаш? Да. Явно. Така. 23 такива имам. Взимам една легендарка. И аз съм готов. Чакаме те и тръгваме. Ти колко имаш? 13. Оу, лошо. Малко. Е, тъкно ще съберем още някой стреличка, че... Аз нямам дори и стак стрели. Хопа, вече станаха стак и половина.
Ако той нашия не беше умрял, реално имахме много големи шансове. Абе, един от зелените е лефнал. Реално сега имаме също шансове. Да, сега могат да ни пръснат сивите и сините. И защо? Какво това, че са 4-ма? Ами ниш? 4-ма мога да ги убим. Аз поне мисля, че без проблеми ще ги убием. Зависи да е. Изпей някоя песничка. Оу. Дудум, дудум, дудум. Хора, между другото, в момента е 3.8, съжалявам, че този клип ще бъде качен към 4 часа, но... Защо към 4? Защото, докато го обработя. Значи ти обработваш бавно. Не, това, че програмата се бави. Ма, разбира. Аз бързо ще го... Аз само ще го пуста, аз няма да режа нищо, типа. Но програмата, докато го обработи... Аре бе, не ги ли събра? Не. Така. Освен това, не забравяйте, че тази вечер от 21.30 съм наживо в Twitch. Който иска може да идва да гледа. Линк в описанието. Йей! БТВ. Аз събрах вече адски много златни ябълки. Докато... Но беше събрал и на мен. Е, аз ще ги дам, де! Ще ги разделим. Значи съм казал, че няма да ти дам. Колко събра, бе? Не събра ли много повече? Не. А колко? Само един стак. Защо? Сериозно един стак ли събра? Да. Омага, защо? Защото искам щит да си взема. Той нашия тръгна сам. Той му писна явно да чака. А, не, тук е. Ми то... Толкова се туткаш. Аз се туткам, тебе чакам. Я, не му обняй. Ето ти към не знам колко ябълки. Айде. Тръгвайте. Чай са. Как се пише гол? Така. Как се пише гол? Не бе, как се пише в Тим имах предвид. Просто пишеш. Така, чакай то да не ни издебне тука. Добре, почваме с изнасилванията. Селени убийци! Къде? Ома, гъбай. Добре, тия се мутят, мутят се. Ма чакай, дай хвам заедно, ако ще кажеш. Ми, айде. Къде си? Е, той е лесен. Айде, умря. Черни! Чай сега. Е, тук има един. Ела. Къде? Пак зелен. А, не, той... Да, зелен. Оле, толкова го бием. Убив това, бе. А, той ме стреля... Той е хак. Дори нямаше лък в ръката. Има лък в другата ръка. Фак, не мога да го целя, човек. Я си нова. Фак. Той е един много... Мале, ще да си взема легендарката, да искам. Давай, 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 давай. А, уцелих го поне 5 пъти. Аре бе! Кво бе? Нашията... Той е верен хак. Нали? Поне така ми се струва. Няколко пъти го уцелих, нищо не му става. Айде бе, уцели го слъка, докато тича в права линия. Да, да, той... Изстрелва стрелите на Макс за половин секунда. Плюс че още не се е обърнал и вече не е прицелил. Бутнах го. Леко да ни те бутне. Ааа, убих го! Yes. Рип, то от цикламените, то има яйце. А дърхваме към пърпала. Те имат яйце, ама ще го щупим, дай. Ела. Къде е са? Е тука. Назад. Ей там. Боже, те да се издавали играта, да отуни и стива да е пърпала, това е лилаво. Днеско да направя, че е лилаво.
Те нямат път. Имат, его як. Чакай. Ох. Аз къде разнам къде им беше пътя. Стой. Така, давай. Чакай! Те имат яйце тия. Хубаво, ама те... изчакай ме! Чакам. Аз гледам да не ме бутнат. Стой, шифни. Стой. Много. Стой. А, скри се някъде. Аз се кача нагоре. И аз се кача. Трябва да не чупим яйцето. Дай ни агенти. Какво ни направим? Не, аз... Мале! Човек! Скочих! И във въздуха си пуснах блокчето. Мале, бати, късмет извадих. Къде скочи, бе? Кът. Стой. Скочих си от самия път, ето правих си, скочих от пътя. Като някакъв пълен дебил. Така. А ние що скочихме тука? Чакай. Да ми чупим яйцето първо. Стой. Така. Той го няма. Идвай, слизай! Е, как да слазам, аз умру? Сега гледай как се умира просто. Ти ли се спусане? Ок, бе! Бебе, защо мен ме бият двама? Не те бият двама вече. Цели го, де? Добре, един умря. Към я взема кил. Да бе, тръгни към пътя, тръгни. А, не тръгни. Грешна. Ела ми. Как не го отседих? Не си ми чуткиш, бе, буклук. Бонус реки. Той се отказа, просто няма шанс. Така. Добре, превзехме гитея. Аз си казах, чакайте. Че... Къде си, бе, бебе? Горе хвърлям нещата. Чакай. Така, аз си казах, че имаме шанс да оцелеем. Да, но проблема е, че от тия остана само един. Може ли да ме изчакаш поне веднъж живота си? Ма аз съм тук. Айде, готова ли си? Ау, даймон генератор на левел 2, боже. Бати бавнярите ми. А всички бяха фулки такива някакви. Еми те кой знае колко са гранди. Един падна от зелените. Е, падна там. Давай. Сега супер много ме страха, как няма яйце да минам по такива мощности, защото обикновено се пребивам. Жената. Падеш. Така. Сега. Трябва да тръгнем на някъде другаде. Кой са най-малко? Най-малко са Yellow... Толи Лави обаче не го знам къде е. Иначе дар ходим към жълтите. Не, говоря, че такива си яйца. Кои са най-малко? То тук трябва го бим, Опитвам се, ама не стана. И да... Ох, как... Добре, аз минавам по по-пряк път и... Умря, браво, добре. Тия тук са цикламените. Искаш ли хом да ги убием цикламените? Те са двама си яйце! Дай ли хом да ги убием, то тук що го убихме деня. Въобще не е цикламено. А, цикламено е това. Това да. Цикламено. Не, това въобще не е цикламено. Аз мисля, че. То там се чака на това. На генератора, аз ще му пръсна яйцето. Ти ако искаш, ходи го уби. Слава, аз ще кажа кога. Стой. Не бързай. Вече ме види да е. Е, нека те види. Видяме. Ми, то не може ти нищо ти направи. Да, но мога да избяга. Нека... Как ти прави? Какво? Какво стана? What? Чакай, нещо бъгна. Аре, бе, той на колко сърцето? Стой! Бият ме! Идвам, колко те бият? Ами не много добре. Яйца? Такова... Где шамари газур? Там ще... Защо всички минават тука?
Ела бе, идиот. Не, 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 не. Бутей го, бутей го, яйце! Лък. Убили го, браво. Ох, добре, аз си казах, че ще ги размажем. Така, давай сакам други. Не, ако тия просто ще се хвърва, технически. Има ли още живи? Тия няма. Така. А, фак! Аз приключих курса. И така, хора, като за финал Дани ще се опита да направи Аллаху Акбар на този. Само пази се да не те стрелне, защото мен ме стрелна. Ще се опитаме, но... До тука не беше опита, просто... Накрая нещата не се получиха, но все пак успяхме да отстрелим два отбора, което доста добре и направихме доста убийства. Това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви харесало. Ако е така, може да харесате окото и до сайт при коментар и да се молите за моя канал, за да мислите всеки ден. Бъде чак с мен, ще си видим следващия клип. Чао! We'll be right back.